царство. Искаш ли Божите благословения? Бъди в Неговото царство. Работи в Неговото царство. Служи в Неговото царство. Посвети се на Неговото царство. Не казва ли Словото първо? Първо! Още един път ще го повторя. Първо казва, първо! И ние като че ли всеки ден трябва да си го слагаме Сашо така, тук на челото пред нас. Първо, търсете Божието царство и Неговата правда. Първо, това търси. За това живей. За това купней. За това се раздавай. За това нека да отидат и младите ти, и старите ти години. Заслужава си. Защото знаеш ли, кой е Божието царство? Спасените души. Къщата, която ще направиш, няма как да я вземеш на небето. Сори. Тя остава тук. Колата 2020-110 модела, който ще караш, няма да можеш да го вземеш на небето. То ще остане тук. Последното обзавеждане, дами, няма да може да го вземете в небето. То ще остане тук. Най-добрата работа, най-високата позиция няма да може да не занесеш в небето. И тя ще си остане тук. Това, което можеш да занесеш на небето като наследство, е една душа спасена. Понеже ти си отишъл и се покорил на Бога и си послужил там. Това ще занесеш в небето. Това ще занесем пред Господа. Ето, Боже, считал си ме за верен, благодаря ти. Ето моят дял. Ето. Първо търсете Божието царство и всичко останало ще ви се прибави.